Ние сме се съобразили с прочита и с всички дебати от последната година, които говореха за наистина коректно гледане и изпълнение на план-сметката. Днеска през декември цените нямат нищо общо с план-сметката, която сме приемали през февруари, когато беше прият бюджета и вие сте наясно с тези неща. Другото нещо, което искам да кажа е, че запазихме промила като цяло. Промил е различен. 6 позиции има. Нашите граждани в Монтана ще плащат в зависимост от това дали представляват юридически или физически лица от 6,7 до рекордно ниските 0,3 за тези, които не ползват имотите си. Трябва да кажа, че гражданите, за разлика от предходните години, са спазили точно сроковете и в момента в различните направления ние имаме купища искания и питания, които са готови за комисии за проверка след днешния ден. 6,7 при положение, че имаме и сепаратори, сме една от 4 общини в България от 264, които са длъжни да предвидят средства по тази услуга, а в същия момент не вдигаме таксата за юридически лица, е показател сам за себе си. 6,7 е за юридически лица един път. 4,1 е за юридически лица втори път. Тези около 200 фирми от всичките над 2000, които са декларирали на КОФО. 2,1 е таксата за тези, които са декларирали, че не ползват имотите си. 2,1 е за физическите лица, за нашите съграждани. 0,3 е таксата за тези хора, които са декларирали като физически лица, че не ползват имотите си. Имаме много такива граждани. Тоест, имаме няколко вида такси, които касаят различните наши съграждани на територията на община Монтана. Запознат съм естествено от дебатите в комисиите, от въпросите, от допълнителните искани справки, които сте направили вие. Само ще ви кажа нещо, което също е коренно различно от предишните години. За първи път в последните 7 години изпълнението на такса смет към тази част на годината е 70%. Включая и с така наречените недобори. Кой е крив и кой е прав, ще видим следващата година. Общината винаги е дотирала тази дейност, а сега много е дотира. Защото дори с старите в момента ние превишаваме вече значително дотирането на план-сметката. Има опасност в рамките на следващата година по една или друга причина да не се справим до края. Днес държавата реагира. Последните 3 дни имаме непрекъсната комуникация с областния управител. Днес областна администрация във всички администрации на България преведе такса смет. Това още не е направила полицията. Министерството на правосъдието, на земеделието. Това не са направили още жандармерията, пожарната, телефон 112. Имаме около 250 хиляди. Такава е логиката на превеждането на такси. Нищо през годината. В последния момент, ако стане, ще бъда доволен. Благодарение на така очудващо добрата комбинация с областна администрация, тези неща бяха изчистени буквално преди да дойдат днес на сесията тук. Искам да кажа, че голям брой от юридическите лица на общината за първи път ми се случва да говоря за проценти 66, 68, 70. Не за 105 и 107, както беше в предходните години. Аз се надявам, че хората, които имат ангажименти, ще успеят да ги изчистят. Между другото, големите фирми на територията на Монтана, големите вериги на територията на Монтана са изчистили отдавна всичко. Нямат никакви ангажименти. Моите впечатления в момента са, че така силно закъсали са дребните и средните фирми, имайки предвид едно или друго обстоятелство, да не навлиза повече в тези дебри. Имаше хора, които се извиниха и които казаха, че за първи път няма да го изчистят, защото не са си оправили заплатите с служителите още и най-вероятно няма да спазат тези срокове.